За протокола искам да отбележа, че това видео е продължение на предните две видеа. Това е последното ми видео от гръцката ми триада и е посветено на градчето Ксанти, което страшно много ме впечатли. Ксанти има стар град и много напомня на Капана в Пловдив. Заведенията са шарени, уютни, кокетни, пълно е с хора, артистично е, но нещо, което най-много ме впечатли е една галерия, която се казва House of Shadow. Още с влизането в галерията ни посрещна една жена, която в последствие разбрахме, че е съпруга на автора. Представи ни идеята на изложбата и каза, че по принцип входа е 3 евро, но накрая се плаща, ако ни е харесало. Ако не ни е харесало, може да не заплатим по наше желание. И искам да ви кажа, че останах изключително впечатлен, дори имаше момент, в който ми се насълзиха очите, защото не можах да повярвам какво виждат от някакви абсолютно извънземни конструкции се появяваха сенки на образи, които въобще не можех да предположа, че биха могли да се появят от тази осветена, разбъркана конструкция, изградена от какви ли не материали. Авторът на изложбата също е там. Той ви посреща веднага след като влезете в тъмното помещение и ви разказва за творбите си, като към всяка творба има и QR код, който може да сканирате и да разберете каква е била идеята му за конкретната творба. След което продължихме с разходката в града, само че в по-спокойната част, където може да се видят по-скоро архитектурни забележителности. Много ми хареса, че стила е точно като български възрожденски архитектурен стил. А реално погледнато има и логика, защото този град Ксанти се намира в подножието на Родопа планина и те самите се наричат, според мен, родопчани, но по гръцки им начин. И така, ако решите да отидете на море в Анари, категорично има какво още да видите. Едното е водния манастир Свети Николай, а другото е градчето Ксанти, което препоръчвам с две ръце.